И така, дами и господа, снимаме. В момента сме в... Камъните не са ли ти малко? Едно само. Да ти намеря едно по-големи. Да, кажи. Струва ми се, че ти е леко. Камъчето трябва да вземете камъчето. Трябва, ето виж. Може да ги занесем по една камъчето горе. Къде има камъчето там? Долу и там имаш едно място, де са слава. Искам цици. Искам цици да виждам. Дай му виска да има какво правят вечера. Съседите там двамата се бият. Макар ще им вземам парите. Водник. Най-гледам педерас, къде. Раз няма въз. Те като пиш без мярка. Нищо значи какво прави? Цепи мрака. Две често напъни и ще кажеш изморен са, не мога. Не знаеш къде са, коя стая съм? Да пусти малко бъйра, беше голям. Аре, бе, виж надолу, бе! Как вървя? Камъните, виж, малко такива. Ето! Там какво има? Там трябва да качим. Аз като там на измерна хранител, не може да измисля някаква машина. Това да телепортира в момента и да ни измисля нагоре. Може? Със силата на волята. Дон Цеци! Корлеоне! Имам и друго предложение, но не знам дали ще успеете на напрежението. Какво е то? Да изява моите джедайски сили. Добре, си мисля, и там сега така ще го нарисувам. Аз ще гледам отстрани, ще видя как по някакъв... Той нека да ти кажа, те ще ни помагат в силите. Клипче правим. Силите са други. Имам да правя 48 минути клипче. Да свърши батерията бързо. Добре, къде са ти?